Здравейте, Зодия Овен! Добре дошли в моя канал. Започваме с вашето четене във връзка с вашия любовен живот и работа. Или само ще го караме на любов. Хайде да го караме само на любов. Добре дошли в моя канал. Завръщам се с нови четения. Напомням, че четенето общо и то няма да резонира с всички, които са Зодия Овен. Вземайте това, което е резонантно с вас. Останалите послания просто оставете за този, за който са предназначени. Прегледът е на колективна енергия, четенето е общо. За тези от вас, които харесват разкладите ми, моля абонирайте се за канала, натиснете харесвам, оставете коментар. Само по този начин помагате на канала да се развива, помагате и на посланията да достигат до повече хора. Проверете вашите асцендент, луна, Венера, силни разположения, съответните видеа в канала по време на четене. Местата могат да се разменят. Този, за който правя четенето, винаги е от лявата страна, човека, с който взаимодейства, винаги е от дясната, но местата могат да се разменят по време на четене, енергиите се преплитат. Поставете се там, където сметнете за редно и за резонантно с вас. За Овен моля Слънце, Луна, Асцендент и Венера и силни разположения в Овен. Май 2024 година. Любов. Какво се случва при Овен? Какво е потенциално възможно да се случи? Кралят на чашите. Възможно е да взаимодействате с рак или да имате силен рак в чарта си. Има нещо, за което мълчите. Нещо, което за някой от вас се опитвате да се съхраните и за някой от вас дори да се пробудите. Възможно е да взаимодействате с лъв или да имате силен лъв в чарта си. Дева също, колелото на съдбата ми излиза, пажа на пентаклите. За някой от вас смятам, че е възможно тук да има нещо, за което мълчите, нещо, което е под повърхността за някой от вас. За другите от вас е възможно да има определена майчинска фигура за някой от вас. Не знам защо ми казват майчинска фигура или нещо свързано с трети човек. За някой от вас. Има нещо, от което бягате, нещо, от което не искате да повярвате. Да. Усещането ми за някой от вас, че искате да... Възможно е също така, само да кажа за тези от вас, за които резонира посланието, възможно е за някой от вас да става дума за... С този кралят на чашите е една енергия, която е много такава, дори бих казал манипулативна под един специфичен начин, защото виждате ли го този? Този тук мълчи и не си показва очите. В същото време излиза енергията на лъв, която е силата. За някой от вас има нещо, от което бягате, нещо, което криете вътре в себе си, нещо, което е не на показ. И за някой от вас е възможно да взаимодействате с стрелец също така, или да имате силен стрелец в чарта си. Трите чаши. Аз казах, за някой от вас има намесена трета енергия, трети фактор. Кралицата на пентаклите. Има нещо, за което мълчите, само да видя тук нещо, което има някаква трета енергия, която се поддържа, нещо, което е скрито, нещо, което е покрито. Има някаква сбъдната мечта, която искате сбъдната или все още сте на път да сбъднете за някой от вас. Какво е кралят на чашите? Че ми стане интересно. Ето. Възможно е да взаимодействате с водолей също така или да имате силен водолей в чарта си. Някой като че ли иска да се извиси духовно за някой от вас, за тези, които практикуват духовни практики, такива неща, но защо ми е усещането, че има грешна представа за извисяването? За някой от вас, нали? Не за всички. Все пак правим любовно четене, да се върнем към любовта. Някой от вас
За някой от вас има тежка раздяла, която трудно успявате да превъзмогнете. Нещо, което ви прави слаби, но под една форма не показвате. Покажете слабост. Нужно е. Ето, императрицата. За някой от вас е възможно също така да става дума за опити за зачеване, дори бих казал. Опити за зачеване, ето го Овена. Именно вие. Ето и Телец ми излиза, и четирите чаши ми излезаха. За някой от вас става дума за емоционална дистанцираност, нещо, което не ви се получава. Нещо, което не ви се получава и нещо, което таите дълбоко в себе си. Искате като че ли да случите, обаче трудно се припокриват нещата. Защо ми е усещането, че с тази енергия някакси буквално има едно самозалъгвате се в енергията. Сякаш искате да сбъднете мечта, която не може да бъде реализирана за някой от вас. Ето, магиосника. Може да взаимодействате с близнаци или да имате силни близнаци в чарта си. Ето. Някой, за тези от вас, за които резонира посланието, усещането ми е, че някой иска определено по някакъв начин да... За някой от вас преживяват тежка раздяла, сигурно. За тези от вас, защото различни послания ми идват в главата, за тези от вас, като че ли искате да се пречистите от нещо, искате по ваш си собствен начин да се запазите и да се извисите духовно за тези от вас, за които искат, но пак казвам, по грешен начин го правите. Ето. Каква е енергията на Овен? Енергията на Овен към другия човек. Несбъднати мечти ми идва в главата. Несбъднати мечти, несбъдвани желания. Някой иска да си сбъдне желанията по начин, по който не е правилен. Да. Каква е енергията на Овен? Ето. Възможно е да взаимодействате. Чух в главата си рак, така че за някой от вас е възможно да взаимодействате с рак или да имате силен рак в чарта си. Излиза ми колесницата с 8-те меча. Има нещо, което като че ли искате да ви потръгне с някого, с нещо, обаче имате страхове, които по някакъв начин ви обграждат и ви карат да се чувствате в безизходица. За някой от вас трябва да се погледнете в огледалото. Трябва да се погледнете в огледалото и да приемете нещата такива каквито са. Защото колесницата е бърза енергия, обаче ми излизат 8-те меча. Някой като че ли ви спира да правите това, което трябва да правите. За тези от вас, за които резонира. Защото смятам, че с тази бърза енергия и 8-те жезли има хора, които по някакъв начин или ваши вътрешни страхове, ваши вътрешни ограничения, които по някакъв начин ви карат. Направо се заблуждавате, хора. За тези от вас, за които резонира посланието. Направо се заблуждавате. Заблуждавате се. Ето, 2 чаши. 8-те пентакли. За някой от вас смятам, че със сигурност има потенциала тук някой да остане сам или да има планове да остане сам. Дори за някой от вас може буквално да се преместите без никой да знае. И това е нещо като сбъдната мечта за вас. Защото усещането ми е, че сте взаимодействали с човек, който е бил много манипулативен и е бил човек, който под една или друга форма не е успявал да ви даде нужното. Да ви даде нужното и да случи с вас това семейство, тази мечта, която вие искате.
Затова смятам, че през май е възможно тук да има потенциала отново да има намесени и други енергии, които под една или друга форма да пречат. Мгм. Да. Защото Овен не е енергия, която може да бъде спирана. Това е огън, който гори постоянно и под една или друга форма този огън, смятам тук, че с 8-те меча може да бъдат или изгорени, или да бъдат извадени сами. Защото вие сте сложили тези ограничения. Така че смятам, че е напълно нормално вие да извадите тези 8 меча от вас. Защото има хора, енергии и други обстоятелства, които пречат да се съберете с друг човек. За някой от вас може да започвате друга работа, дори някой иска да остане сам. Някой иска да остане сам и иска да продължи живота си сам. Ето. Възможно е също така да взаимодействате с лъв или да имате силен лъв в чарта си. Възползвайте се от тази възможност. Овен е енергия, която под една или друга форма Овен е много импулсивна енергия, Овен е много рязка енергия. И тук с тази колесница и тези 8 меча смятам, че е напълно нормално да вярвате в себе си. Вярвайте повече в себе си и във вашата способност, за да може под една или друга форма. И като казвам способност, означава да се доверите на себе си, да не се доверявате на други хора, на обкръжението, да започнете на чисто. За някой от вас може да е нова работа, нов приятел, нова семейна среда, нови възможности изобщо в кариерно, професионално развитие, нали? Не говорим само за любов, така че опитайте се вие самите да извадите тези 8 меча от вас. Защото има хора, както вече казах, има хора, за някои от вас не са хора, за някои от вас са ваши вътрешни страхове. За другите от вас смятам, че ви е страх да останете сами, което трябва да се обърне в енергия на искам да остана сама или сам, за да може под една или друга форма да започна на чисто, да започна едно ново начало със себе си. Обърна ли се нещичко? Не се е обърнал. Да видим енергията на другия човек. Каква е енергията на другия човек към Овен? Ето. Глупакът. Възможно да взаимодействате с Водолей или да имате силен Водолей в чарта си. Това е някой, който иска това ново начало. Иска това ново начало и е готов за тези, за които взаимодействат с Водолей или Лъв. Както вече казах, не се фокусирайте върху знаците, но за някои тези знаци ще бъдат точните. Така че е възможно, ето. Има нещо, което сте направили вие от тази страна. Скрити лимонки. Има нещо, което сте направили и това нещо под една или друга форма обърква другия човек. И той самият не знае на къде да продължи. Сякаш този човек чака вие да се обадите, вие да вземете решение за тези отношения, за тази любов. Защото го виждам наранен. Или наранена. Нали? В Таро няма пол, има енергия, мъжка и женска. Защото, както вече казах, смятам, че този, който е отдясно, иска това ново начало, но го е страх да се пусне по течението. И с тази преобладаваща енергия на дъното от двата жезли, напълно е възможно този човек да чака вас, вие да направите тази крачка. Да. Има нещо, което се е случило за някой от вас, нещо, което е под една или друга форма каращо този, който е отдясно, да се чувства изгубен, непълноценен, дори за себе си бих казал. И смятам, че е възможно под една или друга форма да изчаква някакъв период, някакво време и смятам, че вие трябва да сте тези, които да инициират към другия човек обаждане, защото този човек го виждам да чака. Буквално го виждам да чака. Дали чака на прозореца, дали ви чака пред вкъщи, дали изобщо чака ви. Чака ви и страда. Ето.
Възможно да взаимодействате и с лъв, както вече казах, или да имате силен лъв в чарта си. Опитайте се да направите първата крачка. Извадете тези 8 меча от себе си, погледнете се в огледалото и си кажете, вие достойни ли сте да бъдете с този човек или искате да бъдете сами? Защото го виждам и този да е сам. Не го виждам с така, да. Виждам го сам и го виждам на разстояние. Трите жезли. Виждам го на разстояние. Дори за някой от вас може да е обиден този човек и да чака вие да се извините, вие да направите крачката. Ето, 10 меча. Извинявам се за шума. Може да е имало някакъв край, който се е случил помежду ви под една или друга форма. Възможно е също така за някой от вас да става дума за намеса на трета енергия с трите жезли. Какъв е блокажа? Ето, дявола. Възможно е да взаимодействате с Козирог или да имате силен Козирог. Дявола излезе в блокажа. Има някой тук, който е... За някой от вас вече е блокиран този човек под една или друга форма. Ето го и 6 жезли ми излизат. Има някой тук, който блокира пътя ви. И под една или друга форма трябва да се опитате сами да излезете това. Да дадете ново начало за себе си. Защото тук с тази енергия смятам, че е възможно под една или друга форма някой да е под влиянието на друг човек. И с 6 жезли, асо пентакли, 5 пентакли, опитайте се, аз вече казах, отървете се от силата на някой друг да ви контролира. Опитайте се вие самите да се контролирате, вие самите да се измъкнете от това положение. Ето и 4 жезли. Защото смятам за някой от вас определено, че искате нова колаборация, но е възпрепятствана е. Възможно е да взаимодействате и с близнаци. Както вече казах, или да ги имате в чарта си. Опитайте се по някакъв начин да... Защото дявола в блокажа всъщност е много добра енергия. Защото аз вече казах в началото, този човек вече е блокиран под една или друга форма и не може да ви влияе. За някой от вас наистина това е нещо, което е било като преломен момент. Ето. За някой от вас виждам дори сами преборили дявола. Защото по някой път дяволът може да е много примамлив, но в същото време може да е някой, който под една или друга форма да до такава степен да ви стресне, че да се осъзнаете къде се намирате. Какво правите с живота си? Дали сте полезни на себе си и на другите? Защото когато сме полезни на себе си, е най-хубаво да запазим тази енергия, да не я разпръскваме. И смятам, че е възможно тук с дявола в блокажа вече да сте опитали по някаква така една много огнена енергия има тук. Защото дяволът е мрак. Нещо, което е много примамливо. Виждате ли го как тук с ръчичката и този човек? Опитайте се да излезете от влиянието на други хора, на други фактори и започнете своето ново начало сами. Каква е енергията на... Аз вече питах за енергията. Какви са чувствата на човека отдясно към човека отляво? 5 чаши. Ето. За някой от вас сте преминали или преминавате за този, който е отдясно, за този, който се намери в четенето. Възможно също така да е водна зодия. Опитайте се под една или друга форма
аз вече казах за тези два, които са отясно скритите лимонки. А, опитайте се по някакъв начин, ето. Този отясно чака. Този отясно чака да вие да имитирате крачката. Защото го виждам в една много такава объркана енергия. На къде да продължа без теб, на къде да поема по пътя си. Защото за някой от вас може, ето с 4 пентакли и 6 чаши, това е някой, който със сигурност е обиден и за някой от вас е възможно да сте претърпяли раздяла или да има такава съществена раздяла помежду ви. За някой от вас може да са отношения, които не са на показ. И тук нещо да се изчаква, да се случи, да се прояви. И аз смятам, че е възможно, ето. Възможно за някой от вас това да е някой, който е по-млад на години или по-стар. Но с 6 чаши това е някой, който... Възможно за някой от вас вече да сте имали отношения с този човек и сега да има възможността отново да имате тези отношения. Но смятам, че за Овен, който е от тази страна, смятам, че е напълно нормално той да инициира крачката, той да извади тези 8 жезли, да забърза енергията, да не се бави. Защото това е някой, който... за някой от вас може този човек да има домашен любимец, да има кученце. Но с 4 пентакли така го виждам емоционално обиден, емоционално отдръпнат, някак си лутащ се, спажена чашите. Възможно е дори този човек под една или друга форма да му е трудно да се възстанови, да му е трудно да се оправи под една или друга форма. И ето, с 8 пентакли. Възможно е дори за някой от вас този човек да си търси друга работа. Някак си виждам ви и двамата в една такава енергия на... само да помисля малко. Този човек чака. Този човек чака вие да инициирате първата крачка. И този човек ви обича, но за някой от вас смятам, че е възможно под една или друга форма, пак казвам, вие да сте тези, които да инициирате тази крачка. Ето. Все пак гледам неговата енергия, която е отясно, 9 меча. За някой от вас може с този човек да... Ето. Аз ви казах, чака. 9 меча. За някой от вас смятам, че е възможно тези, които са отляво под една или друга форма, да се чувстват наранени, да се чувстват предадени, да се чувстват тези, които са отясно. Да. Ето. Виждам го на дистанция и го виждам с една определена емоционална преграда, но зад преградата, виждате ли какво стои? Пажа на жезлите. Аз ви казах, този човек ви чака. Не губете време, а се обадете и извадете всичко от себе си, което ви тежи и продължете дали сами, дали с този човек, вече вие си знаете, но смятам, че този човек ви чака. Какви са намеренията на човека отдясно към човека отляво? Ето слънцето. Аз ви казах няколко пъти, възможно да взаимодействате с лъв. Овен и лъв, страхотна комбинация. Слънцето. Виждате ли след 5 чаши какво идва? Намеренията на този човек са: давам ти всичко, давам ти цялата си светлина, цялата си любов, цялата си загриженост, но усещам енергия на предателство за някой от вас. Така че се опитайте вие, пак казвам, знам, че се повторих много пъти, да инициирате тази крачка към този човек. Ето, 10 чаши. Боже мой, какво се случва? Виждам го на разстояние. Виждам го на разстояние и го виждам с една определена обремененост. Сякаш се самосъхранява и чака. Но този човек е готов да ви даде тази слънчева енергия. Енергията на слънцето. Енергията на живота, на сбъднатите желания, на... Ето. Аз ви казах. Има тук един крал на чашата, който под една или друга форма ви чака. Възможно е за някой от вас този, който е отдясно, да има разговор или да очаква разговор от вас, някакво изясняване. За някой от вас, вече ви казах, категорично съм убеден, възможно е този човек да преживява някаква тежка раздяла, трудност. За някой от вас е възможно този, който е отдясно, да е преживял някаква загуба на близък човек. Да.
Не искам да навлизам в тази енергия, но за някой от вас е възможно този, който е отдясно, а именно Лъв или Водолей, с тези от вас, за които резонира, е възможно да има някаква тежка раздяла. Дали е тежка раздяла с вас, дали сте на дистанция, на разстояние. За някой от вас може този, който е отдясно, да е преживял някаква трудност, някаква емоционална... Виждам го емоционално сили на този човек, но пак казвам, виждам го като някой, който чака вас, вие да подадете ръчичката, за да може той да ви хване. Ето. Овен. Аз ви казах, Овен и Лъв, страхотна комбинация. Така че се опитайте по някакъв начин вие да сте тези, които инициират първата крачка. Чакайте да видим какво ми падне. Ето двете чаши. Опитайте се по някакъв начин да... За Овен говоря сега. Опитайте се да... Просто да излезете от тези 8 меча и тези ограничения. Не всеки може да ви нарани. Защото за някой от вас може тук да имате собствени ваши ограничения, които под една или друга форма ви карат вас самите да не направите първата крачка. А може би това е нужно. Да се пуснете по течението. Да се пуснете по течението, да се огледате в огледалото и да си кажете: готова ли съм, готов ли съм за тази връзка, за тези отношения. Защото този, който е отдясно, го виждам някой, който е просто чакащ ви. Какви са действията? Какви са действията на човека отдясно към човека отляво? Справедливостта. Интересно, че кралицата на чашите ми падна в блокажа. Не знам защо. Но ще си я взема, ще си я сложа ето тук. Този човек чака. Този човек чака, пак казвам чака, и смятам, че този човек мълчи за нещо. Мълчи и го виждам в една такава емпатична енергия. За някой от вас може да взаимодействате с мъж, с лъв, щях да кажа, или с везни. Може да не е везни, но този човек чака вашето извинение. Аз казах още в началото, вие сте скритите лимонки тук. Ето. И висшата жрица ми излезе. Ето. Така че за някой от вас смятам, че е възможно тук наистина да има потенциала този, който е отясно, да мълчи, да изчаква правилния момент. Защото го виждам, това е някой, аз казах, това е някой, който иска и ви вижда като перфектната половинка, като идеалния. За някой от вас може да е брак дори. Или отношения, които са, пак казвам, не на показ, но има нещо, което вие отляво, вие отляво сте направили, което под една или друга форма кара този човек да чака. Виждам ви в дистанция, виждам ви в една скритост. Аз вече казах, защото вижте, жрица е тайна. Имаме обаче и лъва. Така че за някой от вас смятам, че тук има потенциала наистина да само да помисля малко, защото трябва ли да се мисли, не може да се говори така само. Опитайте се под една или друга форма да... Защото този, който е отясно, го виждам някой, който наистина иска тези отношения. Дори за някой от вас смятам, че е възможно да сключите брак. Може да е през лятото, може да е през есента, може да е между двата сезона нещо такова. И го виждам, за някой от вас може да е пътуване. Пътуване, отдалечаване от хора, но пак казвам, вие сте тези, които трябва да хванете ръчичката на другия човек, защото той ви чака и е опънал ръцете, ето така, опънал е ръцете ето така и просто чака. Чака вашия знак, вашия ход. Ето, 9 чаши. Това е някой, който ви обича. Някой, който ви обича, някой, който иска да бъде вашия партньор. Да. Така че, запазете спокойствие, запазете
вътрешния си мир и се опитайте сами да извадите тези 8 меча от вас. Аз пак не знам защо постоянно ме връщат на тези 8 меча. Опитайте се да излезете. Опитайте се да излезете от тази енергия. Защото дявол в букажа, значи вече малко остана. Хайде да видим какъв е съвета за Овен. За Овен, моля. За тяхното висше благо. Какъв е съвета за Овен? 10 пентакли. Каква благословия? 10 пентакли са благословия, 10 пентакли са семейен уют, семейен комфорт, семейство. Ето. Но преобладаващата енергия е 7-те чаши и 5-те жезли. И ни харесва тази енергия. Ето. Вие сте на ход. Това ще кажа. Вие сте на ход. Вие направете това. За някои от вас опитайте се да идете в вашия окръг, във вашето семейство, при вашите хора. Те ще ви дадат нужните отговори. Нужните отговори за това. Защото има някой, който иска да направи крачката, но го е страх. Има страх. Има и други хора. Но, пак казвам, вие сте тези, които трябва да направите първата крачка. Надявам се да съм бил полезен за Овен. Бъдете благословени. Чао и до нови срещи!